почва маущина. Оста! Добре. Есто! На Малдивите. Гледай. Така, салтър. Качваме басейна. Ай, басейн. Къде има басейн? Ето го. Това е басейн басейн, с минерални води. Как ще ме е? Брутален. Слой си ръката вътре с 10 лева. Ма пипни го. Чакай го бе, май, ай. Айде. Да, то това са шахти и пикни и работа и сега ще избият пъпки на ръцете. Това е светена вода. Айде, кай сега къде си, бе? Обясни, бе. Тук съм на едно много брутално място с този влогър до мен. Тук всичко Аз ни съм черпи, професионалист. той е организирал всичко. Всичко ни е платено. Лукс, 5 звезди, all inclusive. Ама къде ще едем? Ще го измислим. Тичай, бе! Величко. Все едно съм... Качвай! Тек да падна. Бе, тут Черква! рай! Трябва едно само скачаш към рая обаче. Трябваше да пия 2 ракии. И нямаше да се хвата. Как няма да се кача, бе? Аз съм професионален алкохолик. Лики стигнахме ли, Амбруш? Запалихме свещите. Сега не дай горе. Ето, бе, снимам те, бе! Искаш ли снимка? Зеле! Не, между другото, тук ще стане много яка снимка. Откъде? От тук към Башко снимам. Ами дай ние да се снимем. От Кърганада. Герба Сити Мен. Той седи. Майна там ли си? Отключена ми, аз няма и да заключвам. Кой заключва кола в днешно време, бе? Сега Добре не дошли виждам. в моя град. Трябва да ви приветствам като новобранците тук. В твоя град? Да, в моя град. Коя си возил, бе? Вътре има да се вояки. Кога съм возил, бе? В единичката ли? Това е някоя курва, бе. Ето, хора, Ето ни пак. хапнахме като пълни балъци. Така да, великия бе. Влезахме в магазин H&M. Какво? H&M. Герга, Каквото мога да си го позволя. покрий се, че сме много известни. Верно, да не те спрат за автограф. Да. Аз имам 50 абонати. Имаш. Едва ме знам. Ето, хората ни гледат вече. Сигурно знаеш, че сме Нормално, много да. известни. Имаш ли химикал да се разписваш или? Да ти дам. Ние сме тримата москитари начало. Само четвъртия умре. Да пия валю с него. Песена. Чу теб. Аз съм богаташ. Мартина, какви си тия дрехи, бе? Ти преляга, бе, ти. Ники, айде избери ти си. избор. Значи, каквото си избера, това ще ме почерпиш. Да. Това не е храна. Това искам. Ма това какво е? Работно столче. Ти не работиш дори. Няма нищо, аз си почивам на него. Как ще почиваш, бе? Добър избор. Не е добър. Аре, бай, че съм минус 100 лева вече, бе. 60 секунди засичам. А как 60 секунди, бе? Бро, Марти, назад 100 лева. Не знам. Даже не знам какво е. Да, не знам. Марти, аз искаме това на... Ми нещо на парк сайт. Да ми го напълниш, ако мога. С какво? С нафта. Не мога да кажа не на това. Какво е това? Градинарско гребло. Това е някаква сопа. Ой, дупа, мама. Няма как. Я първо дали ще фръкне, бе. Стигаме, брат. Аз искам това. Това е спраскова. Какво е това? Ма това е малко голямо, къде ще го пиеш? На екс го пия, на клип. Аз се туширам. Ники. Ма това е някакво специално ли ша? Това е специално, да. Е така. Ай, тръгваме си. Чао! Имам. Така, дават сила. Така. Ще състезаваме днес. Така. Я да видим сега. Опа! О, мамо. Аз съм много зле, бе. Я да ми сега другия играч. Айде, моето момче. Аз сила нямам. Само е това и тук. Сега ще ме биеш. Това беше ужасяващ удар. Чакай, Това моля беше. ти се. Не, Абе, ти ни оцели, бе. Втори рунд.
Втори рунд. Така е, оцелих факт. Дай пак. Не, той плати още един. Дай! Сега оцелих. Така. Получих на Саво. Мартин, как така бе? До нефтохимик в София. Толкова! Продължаваме сега, ама... Стойте, драги зрители, на линия, защото ще пробваме за това. О, Mysterious Flavor Super Mario Pringles. Супер, Марио Прингъл. Принглс, бейби. Не знам какъв е вкусът. Нека видим. Божествен. Не мога да се отворим. Мирише на крака си. Мирише доста приятно. Едно ще вземем. Един истински елефант. Спортите! Нека шанс, не мога да биеш. Колко беше? 786. 86. Еми, почти! Сега ще ме бие. Сега губи. Това беше добро! Дайте пари! Това беше добро! Пари! Сиям всички! Айде, нека нож. Още пари! Нямам стинг. Брат, що си на тази кола, бе? Купих си. Ма твоя ли? Ама само я гледам. Моя! Още ще ми чистили. Ма колко коня? 150. Ма кога купи? Кога купих? Ама... Откъде? Тук ще бой. Майнатаун! Ясно. И с колко пари? 15 000. 15 бона! 2019 година. Аха. Излезнала тъкмо на 0 км. 2019 излезнал тъкмо. От чужбина Да. е принцип. Ти ли ма продаде, бе? Точно така, производство 2019-та, чисто нова кола. Пак си мама. Какво ще кажеш, къде съди? Не. Що? Това е! Това е! О! О! Газ! Газ! Тук с пътето ми ще си направя едно селфи уникално. Абе, как си ще ме находа, не дай бе! Абе, не дай бе! Чао!